Днес, дами и господа, обявяваме 10 септември за супернатурален ден. Кучки! Най-добрия кучки! Zero build! Айде, братчето ми! Айде! Ебани! Натуралка, да си жив и здрав, братенце. Честито за теб и за твоята жена. На здраве от мене и от всичките от чата, да си жив и здрав. Айде! Айде! Искате ли Димов? Никога няма да чуете в моята кола наркомани, бат. Брат, знаете ли, че аниметата са детски? Това е просто детско. Едно време думата беше детско. Сега вече е модерно да викат аниме. Банка за майчина кърма. Моля отива в тази банка, я. Банката за кърма е разположена на кабинет за кърмене, където на място или по телефон може да се получите подкрепа, съвети или консултация, свързана с кърменето. Оп, тук нещо сме скрили, аз го видях. Окей, моля отива в тази банка и да платя, примерно 200 лева за 5 литра. 1,80 за литър кърма. Много ефтино я купуват. А продават ли я ми е въпроса? Ще я взема за 3,60 даже ще им я взема. Двойна, 100% печалба. Брат, 8 март, даже не знам, на празник на жената или на майката, между другото. Няма си идея. Или на двете. Защото не всяка жена е майка и не всяка майка е жена. What? Тъй, че... Не знам, на майката окей, защото тогава някакви жени го празнуват, дет не са майки. Ако си жена на 30 примерно, трябва ли да празнуваш 8 марта е въпрос, ако не си майка? Bro, what are you talking about, man? Е 3 пъти по-голям от газа ми, той все още не е малък. Говори за газа си. А какво смята да каже за тези крака? Брато, прасеца е по-голям отколкото на римски пехотинец, маняк. Уния са бягали по 10 000 км с 50 кг екипировка, брато. Ти лут ли се? Тя дига 400 на лежанка, маняк. Тя бута 400, брат. Професия. Бате, тази ще ме износи носачите на аудиото, само докато се опита да се качи на задната седалка, разбираш ли ме? Представи си, ако се изпърди, какво става, брат. Изчезват за някакви секунди. Как ще има зоопарк в Бургас, бе, брат? Последния не видя ли, че не може да стигнем до колоната? Еба си мамата, сега трябва да се крия в повече лек. Сега ще искат да идват да ме намерят, бе, лек. Аз съм главният експонат, бе, човек. Говореща маймуна. На водна баня? Да. Знам, ама има микровълнова, така че. Уау! Защо никой не ми каза, че има пушек? Защо? Хоули! Щит! Дръж телефона, моля те. Дръж телефона, дръж. Чат, те да разбра, че чая има нужда от помощ.
Рони, бе, брат. Леле, ти си несериозен. Какво става? Бах ти педерасчетата малки, бе! Вие бавно развиваш ли сте, бе, брат, како? Бах ти ретардите, бе, брат! Брат, много ми е интересно. Много ми е интересно. Хората с големи пишки дали и те пикаят толкова лесно, колкото нас? Значи ви сега моето момче, когато си представи ситуация за 3 в 1. Идват 3 хуя, един идва в газа, остата, един тапляска по челото. Избери си кой да ликвидираш първи. Или лапаш директно ония го хапаш и търсиш вече другия на газа да го избегнеш. Не може да стоиш на едно място. Не може да стоиш на едно място. Трябва да се сбиеш някакъв. Сбиваш се някакъв. Или идват и 3 хуя да натиснеш. Виж сега, аз бих махнала това, ако бях мъж, бих махнала това задника, защото предполагам, че боли. Така че пък оня после ще го правя. Предпочитам да не ме боля. Другото е търпимо. Ако бях мъж. По-интересно е да кажеш като си жена, а не ако бях мъж. А реално ако си жена е по-трудно. Защото мъжете имат едно, а ние имаме две. И няма как да махна едното ме замахна другото. Сваща се. Абе, кажи го, спечелица, бе. Еми, това е някакъв човек. Това било такова за набягване. И някакво куче отишло при него и вика: ела ти кажа нещо. Това няма нещо кучето говори, а му каза много важна информация. Ще кажем, заложи за мене, ще спечелим състезанието гонката е на моя. Той вика: бе, ти с 3 крака, къде ще спечелиш? Не бе, заложи за мене и досажда му кучето, досажда му това. Мали се от тук, то кучето пак: заложи за мене, нема съжаляваш. И то хванал всичките пари на похала. Вика: това куче трябва да знае нещо. Заложил на кучето. Куче, почва гонката, кучето да тръгват и стрелват се. Това едва пада, търкаля се, тръгва, не мога да отстъпи. И свършило състезанието, това след 2 минути след тех. Отива: куче, какво стана, бе? Палило майка. То ми златен. Не, нещо това нещо. Няма да го ям това нещо. Сега тък му те похвалих и пак ми се качваш на глад. Няма да ги ям тия бокуци, чатът. Това не е бокук. Викайте полиция. Изчезни с това нещо, тук казвам, че едно съм се изтрискал буркана. Няма да го ям това нещо, абсурд. Няма мам. Ти нямаш имунна система, виж, че 39. Сивката ми путаш. Един път. Ще ми падне на Ана. Назад. Не. Една лъжица нищо няма ти стане, стига се лигави, даже Не бе, остави ме намира, бе, човек. Една лъжица. Не бе, огън да те гори, аре. Няма, добре, огън да ме гори. Не бе, човек, няма да го ям той нещо, не знаеш кое е това нещо. Аз знам какво е. Аре, след тебе ще взема ясно. Имаш кафенце, после ще си жабуриш с кафенце. Къде ме е кафето? Ето го там. Ево, ай се тръгвам. Тук няма кой го е гледа, бе. Не, аз ще си взема и аз сега на лъжица. Сега ще повърна. Няма да върнеш, пи вода. Няма вода. Не мисля. Но може да е било някаква грешка. Просто ми стана интересно. Много ме дразни как говориш. Я слез тука. Що? Слез тука! Не ми викай. Няма да ми бъдеш така пасивно-агресивна, разбираш ли? Нема да ми говориш по този начин. Абе, ще ти говоря, аз съм си вкъщи, ма. Вкъщи съм си и ще ти говоря както искам. Нема да ми втопяш някакви неща, които не съм казал, разбрали ме?
Аз те Да не те свалят тук с шамарите, разбрали ме? Не ме удрей. Абе, Не ме удрей. запрете си малко пачаврата, защото няма да ми говори на мене така. Много лесно паля, разбираш ли? Как ме наричате? Бате, много лесно паля! Айде не ми викаш. Аре направя каквото си искам, докато съм си вкъщи, а? Буквално съм ти задала един въпрос и ти се И аз навали. 5 пъти ти отговорих и ти мислиш пасивно-агресивно и ми вкарваш думи в устата, някакви въпроси други Не имаме ли? съм. Някакви... Абе, не съм ти Значи давала ще ми въпроси се в устата. Не ми извиниш? викай! Не ми викай! Ще ми Не се ме удрей. извиниш? Не ми викай! Няма да ме... Ангел, няма смисъл. Да ми се извини веднага. Нито... По-голям левел от мен! Погледни какво се случва! Не гори глупо се молят с джунглата юслес в момента. Молят се, не гори глупо, още полудея. 4 игри вече губи от тази рецепта, ще полудея, ще ви бат путката майна тъпата роля, да ви нъртат всички тази рецепта, да не оставят да играете играта никога повече. Деня, в който ви нъртнат ролята до безкрай, да сте пълен по куки, да не стават за нищо, да сте по-зле от сапортите, този ден аз ще вдигна парти, тук ще направя парти център и ще поканя цяла Виница и ще бъде бати купона, чест така. Искам да ви нъртнат линията до неозва. Искам да не мога да играете, разбираш ли? Искам линията ви да бъде смазана. Бъдете по-зле от сапорти, разбираш ли? Искам да бъдете useless, искам да бъдете по 10 демиш на автоатака с 20 кила, искам да умрете АДЦ плеерите. Всичките до един. Разбираш ли какво искам? Да умрете АДЦ плеерите, тъпи копелета некадърни. Това искам да направите. Пах ти щупената игра! Не си анлъки, разбрали ма, не си анлъки. Анлъки отиваш там да биеш Зарко и Вортекса с изгасени монитори, даже че Зарко не може го застреляш. Разбрали ма, Похахонтас. Ти си 7 ниво, мъква е ламер, прост, пробит, слаб. Една игра нямаш да прави на намираш правилна. Никатърник, прост. Това си ти в тази компютърна игра. Няма какво да пускам. Те трябва да пуснат с едно въжелта с поръховия мост на врата. Разбрали, да избавя човечето от теб. Разбрали ма, мравоят. Не мираж. За тебе трябва CS да е мираж. Разбрали ма? За тебе специално. Не е 7 ниво, ти не трябва да минаваш първото. Направо си изтривай акаунта и се хвърляй с компютъра през моста. Никатърник. Едно и също застанал под палас. Една флашка не е научил да хвърли, един смок не може да хвърли, човече не може да застреля. Кажи за къв хуй си в тази игра, Замисъл ли си се? Добре, банка, до другия камион, вляво до банката камиона. Зад камиона не свети ви на радаря. О, радар трябва да гледа! Радара е какво нещо! Трябва да гледа! Няма как да стане. Путко! Ясно. Имаш смок, нямаш кит. Нямаш кит. Аз имам обаче. Къде си умря? Ако да, убиваш един и смок да филс. Сигурно се. Много си забавено е. Благодаря. Малък целувач. Да, точно така. Ама как е целуна? С целувка по въздуха или по бузата? По бузата. А що не и позна един език? Много съм млад за това. Още. Мите. И после тя по бузата. И ти вече беше готов, нали? Изчерви се. Точно така. Целият не, шегувам се. Ама харесваш ли я? Да. А защо не я взимаш за приятелка? Защото трябва да цъкам CS. Ръгам на първа, гумата превърта, дебато Симпсон. Той на мен ли ще ми прави курвенски фасон? За сиката, ръгам на втора, ребах отбора, дебато Симпсон. Той на мен ли ще ми прави курвенски фасон? За сика, сике, кошике моя. Сике, седнина моя. Сике, комшике моя. Сике, седнина моя. Чуваш тоя глас и не пусва, дигнах нивата ви. Тоя Shut the fuck up! Бе, имам всеки рече! На тия рапъри топа
е тишината и The fuck is our requesting? баса клата без Повтаряйте, ще го бати. ми движи на пътва и обицата и Кати латирати.